Здравейте, това е Hotspot CDTV Playground. Това е момчето, на което шапката беше открадната и носена от целия Playground, как се казваш? Ники. Готина шапка. Мерси. Вече не е твоя. Baby. Коя песен си избра? Нали? Взимат ти всичко. Шигувам се. Добре, коя песен си избра? Lil Twist, Fatbusta Rhymes, Turn It Up. Кога ще поздравиш с нея? Изи, която днес има рожден ден. Може и пожелаш? Много здраве, щастие, всичко. На нея? Да ми... Тя каза, че е откраднала шапката от гаджето си. Значи, ти си гаджето. Не. Що? Не сме гаджети. Що каза така? Не съм. Така ли? Да. Май така каза. Може. Каре. Може би. Давам да ми върне шапката. Какво? Да ми върне шапката и... А ти какво му пожелаваш? Пожелавам му... щастие, дърво знам. Щастие и нова шапка.